Този печак иска да знае как дрифтим. Добре, и сега ще изкараме черния дроп през лявото ухо. Разбира се, като натиснем дрифт бутона. Чител как пищи! Но сега нека изпробваме малко това еспетиче, да му дадем малко енчерада и така един дрифтерион. Ооо, епичният дрифт! Airfield 73. Следващата сутрин. Скамазията се задълбочава, което значи, че са ни нужни и така екстрем падати. И сега! Ключи за мазата. Нека видим през тези щайги кашони и огради тук. Да направим всичко на попара и така силно положение. Трябва да си изберем кола. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в днешния епизод на Need for Speed. Точно така искахте епизоди на тази поредица и ето ни тук. Снимаме трябва пореден епизод. Това тук е Мак, кюнеца, което разбира се значи, че днес ви очаква един изключително забавен и интересен епизод. Така че седнете, облегнете се, вземете си едни пуканки и разпукайте лайк бутона, както ние сега ще разпукаме гумите на тази GT86-ца. Всъщност не, това е Subaru BRZ. Забрах, че няма Toyota в играта, но за това ще се поговорим малко по-късно. Защо това е един колега и отобър. Майка, къде е Тайгър Сев, да къде е Брусти, хъш пъпита. Тук трябва една така тежка банда с камази, да видите. Тайгър Сев, но... Моите скамази ще съберат много повече лайкове от тебе, нали така скамази? Искам да отидете долу и да покажете на тези тигри там какви са, тайгър, селфита, мелфита. Искам да им покажете какво правим ние скамазите. И сега, нека дадем малко енчелади на това Subaru BRZ. Чакай малко, това пичага лайвстрима в колата. Добре, това няма свърши много добре за него. Този пичага иска да знае как дрифтим. Добре, и сега ще изкараме черния дроп през лявото ухо. Разбира се, като натиснем дрифт бутона. Чуйте го как пищи като малко момиченце, не мога. Имам чувство, че този печага ще го накараме да изхвърчи през някой прозорец. Ако не, чрез дрифт, то чрез някой удар в мантинелата. Изведнъж пътя ни стана много тесен и просто трябваше да закачим така малко мантинелата профилактично. Нищо се оставих по половината броня там. Но между другото, предния епизод искахте да пусна субтитрите и го направих, както ще имаме субтитренейшн, както ще имаме субтитренейшни. И както виждам в горния ляв ъгъл, сме направили 3 добри дрифта. Което значи, че е време за следващото състезание. Ето го финиша, жлюп! Между другото съм доволен от това BRZ, смятам, че то дрифти добре, изглежда добре и евентуално ще му хвана цаката. Но почакай, той иска още. Печага ще го накараме да повръща просто, някакво стане майк. Между сега ще има свинска повърня. Нека му дадем енчилада на BRZ-то и така. Да се засилим и трябва да отидем до някакъв път. Поне ще да е хубаво да знае какво е сетъп, но това тук е наистина хубав дрифт. Бягай, приятел! Ще излетим през мустерионето. Та тук може да научим малко повече за нашия приятел. Мак, кюнеца. Стрей да получи. Вау. Криминално минало, а човек просто се е забавлял. О, чао лампа. Да, наистина, чудесно начало за ново начало. Това печага ще направи известно в Инстаграм. Нямам търпение. Видяхте ли това? Бяхме буквално на косъм. Между другото, не сме ударили колата, не знам защо се пуснаха аварийните на този пикап, на този Ford F-150. Стана някакъв пърдеж свински. Добре, нека се махаме от този паркинг лот, защото виждате стават свински пардежи. Между другото, ако минаме тук през бензостанцията... О, поправени колата, чудесно. Просто натиснете дрифт бутона. Дори да сте в Civic с предно. Ако сте в Need for Speed, натискате дрифт бутона и сте там. А сега, нека дадем малко енчеляда и така на нашето BRZ. Бум! Чак! Наближаваме нашия път. Това ли е той? О, това нещо как поднася. Майко! Колко зверски настроено е това BRZ. Дано не го вземат като предната кола. Онова BMW F90, защото ще съм много сърдит. Да позагрея малко гумите. Там енчелада е така. Силно положение, тежка енчелада. Между другото, когато свърши нитрото, ставаме тежко бавни. Няма идея с каква мощност е това BRZ.
Но балансът е отличен, между другото. Мощността не ни интересува чак толкова в случая. Защото може да задържим някакви хубави дрифтове. Това между другото са лоу тапове, така че спокойно. Всичко е под контрол. Много бавно влизам в тези завои. Не може да поднесем и така както трябва. Това печага да не повърне. Този печага да не вземе да повърне. О, вие представите ли си какво ще е това? Та, отдавна си задминахме резултата от 17 000, така че нека просто да отидем да финишираме. Не, всъщност, нека се позабавляваме малко. Да накараме и това печага да повърне. Регрец. Съжаляеш ли, приятел, а? Малко чукнахме количето, обаче няма проблеми. Печага, това е твоята кола, така че ако искаш да повръщаш... О, той иска да спрем. Спокойно, печага. What? Какво е случи тогащо? Как така е чекпоинт мист? Не! Тук стана пардеж свински, явно трябваше да минаваме офроуд. Да му помогне на и така малко да задържи мусаката да не излиза. Някой не звъни. Тайлър, еха. Тук сещам вече какво ще се случи. I have a job in mind. You off the leash? You know I'm always down. Just like that. Винаги не се бачка. So bored, baby. Is Jess on it too? I'm working on it. Jess, what? Did you get a shot of me puking? Work faster. Не, не мога, това е някакъв утре мега кринч. Печага. Той печага е някакъв райсер просто. Преди това BRZ съм сигурен, че е имал Honda Kiss. О, ти да видиш! Малко, е с петицата. Чакай мал, това да не е обир? Ето откъде имам пари за е с петица, майко. Между другото, тук що видяхте бъдещето, безрамков телефон. Добре дошли от 2020 година. Той обичава да не го гръмнаха, what? Къде сте изстрели? Ето е с петицата, не знам как дрифти това нещо, но... Какъв не е for speed? Тето е и Джес. Чакай малко! Как стана това? Как включихме на първа? В Есус мицата с автоматична скорост на кутия. Така да е, не Есус мица. О, между другото, харесвам и как се усеща тази S5-ица след дрифт колата. Доста по-стабилна се усеща. И същевременно тежка. Усещам го като танк. Това ауденце, майк. Не, че не. Оп, ето го, Тайлър, обажда се. Усещате ли как се събира старото крил? Представете ли си? Какъв пърдеж свински ще. Ще оклепат апицерията. Да, това е малко тъпо между другото. Той влиза на Валхала, човек. Просто някакво да прави. Ооо! Така! Направихме тежък дрифт. Или поне се опитахме. Та ще и те от заря прегласят. Оооо, видяхте ли този дрифт? Майко мила! Не, тежко ги отреза. Вижте как карам, в смисъл, как ние стигнам на време. Хоп, да вкараме едно елегантно дрифтериона и така пред финиша. Това беше епичен дрифт между другото. Нито една стена не закачихме. Това беше и много, много стабилно. Та сега какво трябва да бягаме от полицията? Между другото, аз полиция не видях как трябва да бъда честен. Може би сега ще ни намерят нещо. Не знам. Нека се покефи малко на... Това Ауди. Не знам дали тези коли ще имам възможност да ги задържим. Дали са наши или какво. Но... It's nice. Хареса ми S5. Аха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 хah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 
Тайлър влиза твърде тежко и на Валхала. Но имам чувството, че тази Джес е заинтересована от плана. И Рон се включи, защото иначе няма да имаме Алани и Спит. Много луд план. Той път усещам как ще ги преплеснам. Няма къща, колипка. Стима съм, пардеш. Добре, каза, че ще си помисли. Това ни дава 1% надежда. Но сега нека изпробваме малко това еспетиче, да му даде малко енчелада и така един дрифтерион. Ооо, епичният дрифт. На известна степен наистина може да парзаляме това нещо, въпреки че е кватро и тежи 2 тона. Ооо, идват куките, време да се бяга от уши в майка. Което значи, че са ни нужни и така екстрем палати. И сега! Ключа за мазата. Нека видим през тези щайги, кашони и огради е тук. Да направим всичко на попара е така силно положение. Какво е случи тук? Полиците на Зи обградиха. Трябва да бегаме от Ушев. Ооо, запамеш другото прилича на тежко модифицирана еспетица. Виждате какво е случва с патрулките, когато ги ударим. Е, това е Тор Наркоса. Е, така просто може да си нацепим някоя патрулка, как че искаме. Пат! Тази патрулка как ще отнесем? Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Е, точно в последния момент се отдръпна. Та, ето ги от дрифтенионето и така жлюп. Малко енчалада. Оу, тук стана штонг. Отнесме си огледалото, обаче проблеми няма. Добре, тук имаме някаква блокада. Как се справим с нея? Е така, бум! Те успяхме да им избягаме сякаш. Да, мисля, че избягахме на полицията. А не тук, долу има още една патрулка, която в момента ще отнесем. Или пак не точно. Трябваше директно да се спрем отгоре. Виждате, само едно леко докосване и... Аре, бум! Добре, това не беше толкова епично. Нямаш нужда от така епична камера. Та, целта ни е на 400 метра. Трябва да си паркираме ето тук някъде. О, епичният дрифт. Уу! All wheel drive. Добре, сега къде трябва да си паркираме? Тук отзад. Жлюп. Би трябвало да ни пусне в следващата част. Емисията. Къде сме? Нямам идея къде сме. Ще трябва да се срещнем всички характери сега и да видим какво ще се случи. Уу! Airfield 73. Следващата сутрин. Пърдежът се задълбочава. Тето ги нашите чубани тук. Събрани. И Раф се обяснява нещо. Трябва да победим Silver Rock Street лигите. Ха, значи Джес е нещо като вътрешен човек. Звучи добре, Мак. Fame, fortune. Leah Navarro getting what she deserves. You idiots are gonna get yourselves killed without me. Yes, I'm in. Yes! Raf? Сега трябва да видим, Раф. Давай, Майки. Вътре си. Това бителче, между другото, с Велс Макли? Вау! Вижте колекторите. Къде се вършат? Serenity now. Senpai. Имаме! По принцип имаме коле. Само не ги взеха. Clients who never paid. I'm surrounded by... Той печага тежко ни нахрани, Раф. Трябва да си изберем кола. Now there's a badass car. This one can still pull a 6 second 0 to 60 after 30 years. О, 6 секунди 0 до 100, това звучи добре между другото. 275 коня, максимална скорост от 230 км в час. Добре, това изглежда добре. Харесва ми Бюика между другото, как изглежда. Mark 1 Golf GTI, the car that lost the hot hatch trend. GTI, така нареченото зайче. Rabbit.
Това има 189 конски сили, но е с предна, така че не знам. За какво ни трябва всъщност тази кола? О, даже имате някакви левели. Та, този билък е левел 131, голфчето е 130 левел и тук имаме Хонда, която е левел 126. Бов, това между другото. Просто някак да сбъркаме си Honda S2000, но логиката ми в случая е, че тези двете коли ги използвахме в Need for Speed 2015, а този път искам нещо различно. Това все пак е Payback, затова нека изберем Buick-а и да видим какво може да направим по него. Изглежда брутално между другото, много ме кефи Buick-а. Ооо, това е RAV? Да, това определено е с някакъв V8 отзад. Това бъги. О, това изглежда интересно между другото. Вижте, има някакъв странен дифузиор. Бюйка. О, има як капак. Добре, нека си опитаме да победим RAV в това състезание. Само че е малко трудно, тъй като той може да мине офроуд където си иска. А при нас е малко трудно. С снижен Buick. Но пък, тук минаваме без спирачки просто. Какво карат лъжите, карат бегачки, какво нямат лъжите, нямат спирачки. Сега изпреварваме RAV отдясно. Оп, е така, елегантно. Тук има билборд, между другото. Има едни интересни неща, които може да правим с билбордите. Този както си замина. Ява! Добре. О, тук що подриме колата, която тук що не даде RAV. Братко му е, къде си? О, не, няма да изпревораш. Нека му попречим. Айде, забатачихме го някъде, край. Тук ще ударим едно мазно дрифтенеоне. Между другото, колите се дрифтят супер лесно офроуд. Не знам дали забелязахте. Обикновено дрифтим като по масло. Само че потручихме тази кола, която ни дадоха по принцип. Има як звук обаче. Не спомням дали тези коли бяха с V8. Да, мисля, че беше с V8. Мисля, че е с Pushrod V8, тук ще минем напряко. Така или иначе вече подръшиме колата, защо пък да не пробваме някои забавни неща. Добре, не исках да оцеля точно този изкапания стълб, исках по-скоро да мина офроуд. Не! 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 Да не си посмял, майк! Не! Трябва да го настигнем между другото. Минаваме напряко и така. Добре, защо тези пътища трябва да са толкова подвеждащи? Мислех си, че това е някакъв път. Някакъв кратък път, някакъв шорткът. Да, 500 метра остават. Той ни победи както си иска. Поне тук ще направим едно Grande Jumperione за финал. И така, жлуп. Това даже не беше Grande Jumperione, но... Как ти де? Мисля, че тук победата не е задължителна, така че... Следващия път ще се опитаме. Все пак събрахме някакви пари. 15 000 долара имаме. Мисля, че те ще са ни доста полезни при модификациите. Имаме и спид карти. Чакай малко. Спид карта? Какво е спид карта, майка? Нека си изберем тази. Блок. Искате да ми кажете... Искате да ми кажете, че имаме карти вместо части? О, дано това не е така. Ако е така, ще съм много, много разочарован. Да. Ние сме богат кюнец. О, избираме си втора кола. Това е офроуд кола са, вау! Добре, имаме този Land Rover Defender 110. Това е като G-класта. Това е като G-класта. Същия е ребат хладилник. Естествено, тук имаме легендарно Subaru Impreza WRX STI, което между другото не изглежда никак зле и така като гледам май е нагласено за рали. Интересно. Кое трябва да си изберем на абсолютно еднаква цена са?
Но пък Subaru-то го правихме в Need for Speed 2015. Знам, че има доста повече части в тази игра, отколкото имаше преди. Но сега искам да експериментирам с Land Rover-а. Той освен това има повече конски сили, по-ниска максимална скорост. Естествено, това има аеродинамиката на хладилника ви, разбирате ли. Естествено, че ще го изберем. Land Rover 110, майк. Чакай малко, да не започваме с опилите. В смисъл, ти караш... Айде, не казвам какво. Но да, ще изритаме газо на тази джес. Нека даде малко енчелада на нашия хладилник. Чуйте го, дори звучи като хладилник. Малко като развален хладилник, обаче... Мисля, че е с... V6 дизелак. Не, 8 цилиндров. Нямам идея коя модификация точно е това. Не съм много запознат с Defender-ите. Но... Вижте колко е яко да си караме оффроуд. Нека даде малко енчелада. Жлюп! Straight talk, Jess. After we split, I had nothing. Doing odd jobs for cash. And sometimes that meant the house. О, вижте какви яки пътища. Значи, Мак е работил с къщата. Добре, как това ни рекна? What? Просто закачихме една скала. Това нещо поднася между другото супер много. Ето тук директно през бариерата. Няма кой да ни спре. О, дрифт. Don't drift anyone. Това беше епичен дрифт между другото. Аха, ето я Джес отсреща. Само че това Ауди как го караш в офроуднята, майк. Ти има пърдеш, някакъв се случва. Сега ще изпреваряме ето, защото... Това е нашия терен! Не! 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 Исках поне в едно състезание да победя. Добре, поне не е задължително да побеждаваме. Събрахме с 30 000 долара. И нека си изтеглим една спид картня. Нямаме части, имаме само да ги е простоти. Добре, това ли вдига 4 конски сили? Нека го сложим. Дава ни има и допълнително... нитро. Така че, найс! Чакай малко. Дали тя победи? Защо? What? Добре, играта пред повече не сме спобедили, така че познайте. Ние сме спобедили. Какво беше това? Каква беше тази щага гигантската? Добре, искам да прескоча това самолет и така. Стига, бе! Добре, мисля, че ни трябва малко по-голяма засилка. Но между другото, така като гледам, тук има някакви лудници, виждате някакви рампи и раути. Сега ще спробваме да прескочим тази рампа. Но да, наистина имам повече сила от нитрото. Жлюп! Стига, бе. Добре, поне този път не крача от нас, така че сме добре. Добре, нека видим каква максимална скорост може да развие този хладилник. Щом не може да скача. Предполагам, може да минава оффроуд по някакви неща, не знам. Чакай малко, какво се случи току-що? What? А? I've cleared up this space for you three. Feel free to leave. Това е нашия гараж. Имаме си гараж. Да, наистина Раф каза, че имаме право на гараж. I've a few parts lying around the shop. Just put everything back where you found it. Understood? Да, естествено, слагаме всичко на мястото му. Но между другото искам да обърна внимание на нещо, тъй като при ордера на играта и си взех Deluxe версията, имам някои много интересни коли, които са част от Platinum Car Pack-а. И нека един какво може да направим по нашето Land Rover-ионе. А сега всичко е заключено. Сякаш. Даже нямаме и джанти, вау! Сериозно? Имаме сайд скъртове. О, може да махаме... Може да махаме тези прагове. Вижте колко яко изглежда това между другото с тези дупки. Това изглежда брутално, мисля да го сложа. Друго, какво може да променяме? Може да си променяме... табелата. Ха!
Добре. Ето ния, табелата. Ето ни го номера. Най-якия номер, майка. Може да променяме и самата рамка. От това е яко между другото. Ай, ех си удем провил. Нека сложим и това нещо. 675 долара за... за скъпаната рамка. Добре, не трябваше да го правим това. Но има някакви яки табели между другото. Не съм очаквал подобни неща. Ха. Нека си изберем някоя табелка. Някоя скамазна табелка. Тази тук между другото е яка. И ето тази първата от Battlefield 1 също ми харесва между другото. Нека сложим и тази от Battlefield 1. Това прилича малко на... BattleTac. Ха. Това е нашият Land Rover, изглежда брутално. И тук трябва да изпълняваме някакви квестове, за да си отключим разни части. Но дами и господа, това ще стане следващия епизод. Надявам се този да ви е харесал. Ако е така, плеснете лайк бутона. Знаете колко много ми помагате по този начин. Тук що забелязах, че имаме покрив. Леле мале! Може да слагаме някакви яки неща по нашия Land Rover. Добре, тук има брутални неща. Усещам, че тази кола ще има 5000 опции за подобрения. Но, това ще бъде всичко за днес. До следващия път. Чао, чао!